Продължаваме темата за феномените на България. Иване, веднага към те пак въпрос имаш за кой не те разбрах този път, че питаш. Понеже господина каза, нали, аз не искам да се заяждам с никой, че Борис Трети е имал гадател до него, който му е казал някакви неща и го е подучвал там да прави добрини на България и затова сме били напред. Да, ама той колко смъртни присъди е така разписал. Веднага блиц отговор ви давам. До цар Борис III стои Любомир Лулчев. Знаете ли колко смъртни присъди са минали през него, подали са молби чрез Лулчев до царя, включително комунисти, включително партизани от лагера Чомерна, са помилвани, включително и Цола Драгойчева, която има 2 смъртни присъди. Благодарение на Любомир Лулчев остава жива и на царя, който се доверява изцяло на съветите на Лулчев. Спасението на евреите, което минава пак през Лулчев и учителя Петър Дънов и царя, разбира се. Това са звездни мигове от нашата история. Това са очудващи етапи от нашето развитие, когато духовно извисени хора стоят до властимащите. Искам да те допълня, извинявай. Ванга също се е срещала с Лулчев и Петър Дънов ги е запознал. Да. И тогава също са си предсказали помежду си. Дали Лулчев и е казал, че много ще има да страда. Докато Ванга се ядосала и му казала, а пък ти ще умреш. И действително той е осъден от Народния съд и е убит. Няма ненаказано добро, това е всеобщ принцип. Но тук говорим и за нещо друго, и за някои предсказания, които, примерно, Слава Севрюкова предсказва някои политически промени. 2 пъти по толкова правителства ще се сменят, докато дойде доброто правителство. Изчислете кое е сега, вървим към доброто. Ето ви помощта, ето ви подкрепата, ето надеждата на този обезверен народ. Другото пророчество, защото много хора, които не вярват, нали, казват, какво се е избъднало, което е как. Това, че Америка ще има черен президент, също го е казвала. Сега започват потвържденията. Или промените на световните тенденции. Америка е водеща. Но какво е чака Америка за бъдеще? И Слава и Ванга говорят за някои промени, които ще настъпят в общ политически план. Предсказание на Едгар Кейси, което съвпада изцяло с тези пророчества на Ванга. А думите и за Сирия, от Сирия ще тръгне всичко. И дори казва, не трябва да пипа тази земя. Тя е свещена. Там е имало изключително древна цивилизация, Сиро-Вавилонската, където почвата там трепти. Ще събудят духовете, злите сили. Тоест, тя го вижда това нещо. Те виждат, значи, едни и същи неща, защото черпат информация от един и същи канал. И точно тук едно предсказание на Слава Севрюкова, когато я питат за бъдещето на света, на човечеството, на държавите, тя казва, гледайте Близкия изток. Там се подготвя бъдещето. Там е тази ядрото на тази трета световна война. Да я наречем в кавички трета световна война. Но това е реален факт, който разбужда и тревожи света сега. И не случайно Ванга излиза в Англия и тези пророчества неизбежно ще тръгнат по света. Те подготвят, те предпазват. Ако може нещо да се направи, колко време преди да се състои? Значи те, щом виждат една и съща информация и ни подготвят, просто ни подготвят за какво? Да сме готови, че лошото идва, така ли? Ако може, Слава Севрюкова казва, аз ви казвам, за да знаете. И ако можете да го предотвратите. А как да го предотвратим? Да бъдем по-добри, да мислиме положително, да нямаме... Ама вие казахте, кой му обръща внимание? Общата енергия, с която трептят хората, отделните държави, отделните нации. Това може много да... Това служи като защитен шлем. Например, по време на Втората световна война, когато мисля, че битката при Калининград е и въпреки, че Сталин тогава е на власт и събират всички попове и всички започват да правят едновременно молитви, за да може този общ дух на вярващите да се съедини помежду си за предпазване на града. И действително града не пада. Или един от най-големите материалисти Йосиф Висарионович.
бивш семинарист, който Но е изтребил толкова пише, свещеници. че ги е извадил църкви. от лагерите, за да могат да направят именно. тези Сублимният литийни момент, шествия, когато, за да спечелят войната. Да, когато Русия е на границата да бъде унищожена, когато Хитлер е надвиснал над Москва, над Сталинград и Сталин е мислил да отстъпва. И тогава се явява една пророчица. Това е любопитно. И то в Русия. Матрона Московска, която пише на Сталин и му казва: искам среща с вас. Сталин скъса писмото. Втори път искам среща с вас. Третия път той я приема и те му казва: ще вземеш 3 икони на най-големите руски светци и с самолет ще обиколите 3 пъти Москва. И действително Сталин се вслушва. Той няма какво да прави. Той трябва да бяга в Сибир, Сталин, да се спася или поне на изток. Той се е готвил да го направи. И действително, когато самолета обикаля Москва, там откъдето е минал, немците не са могли да пробият. Да. Как става това чудо? И продължавам да довърша. Чакай, става с помощта на Бог и на вяра. Естествено. Забравили сме вярата, затова призовавате и всички тези пророци. Няма да се случат тези неща, ако имаме повече вяра. Значи вашия извод какъв е сега? Че трябва да вярваме в доброто и по този начин, като много хора вярваме в това добро и в добрия развой на събитията, накрая чудото ще се случи. Най-добре е като православни християни да вярваме в Господ и да сме убедени, че Той не ни мисли злото, че няма богоизбран човек или нация. И каквото и се случва за наше добро. Всички сме еднакво мили на Господ и Той няма да ни остави гладни, без покрив над главата си. Иване, ти вчера празнува ли Иванов ден? Празнува, нали имаше нещо на маста? Значи, докато имаме хляб и сол... Какво ни обижавате тук, Господ и разни? Колко години ще чекаме ние да се сменят министри, да тъпчат народ и господина, дето вика, наказани от лагерите? Кой е наказан от лагерите, избитите хиляди хора? Никой. Всичко правят политиците. Какъв Господ? Сега, въпросът е дали всички заедно да вярваме, а Светото Писание казва: който има очи да види, който има уши да чуе. Значи ние не можем всички в строй, както през дълбокия комунизъм, да вярваме в общи неща. Това е за отделни хора, които са готови. Содом и Гомора. Господ казва: намерете ми 10 праведници и аз ще спася града. Намерете ми 5, намерете ми 1 и ще пожаля 2 града. 4 да останат, света ще оцелее. Може ли да попитам? Така че Господ не иска да ни унищожи. Ние ще доведем до своето унищожение. Разбрали, Иване, сами сме си виновни за унищожение. Своето безверие. Много интересно предсказание има, само да довърша, понеже темата е, ако остане време ще си зададете въпроса, но предсказанието за тази Трета световна война, мюсюлмани, християни, едно пророчество на Слава Сиврюкова. Тя казва: ще дойде време, когато всички звена на християнската религия ще се обединят. Източно-православни, католици, протестанти и прочие. Ще настъпят тези времена. Религиите ще се събират, ще се обединяват. Това е наречено икуменизъм всички религии воюват сега срещу това, но ние не знаем какво го чака човечеството. Предсказание на дядо Влайчо. Ще дойде време, когато ще вървим с километри и няма да срещнем човек. Предсказание на Слава Сиврюкова. Аз се пренесох напред във времето и пътувах над земята, и пътувах с километри, докато срещна човешко същество. И когато аз го срещнах, то беше извисено, то беше вярващо в Христа. Говорят за едни сложни процеси на велики планетарни общо човешки изпитания, които ще доведат до промяна на начина на мислене. Те ни подготвят. Дали ще вярваме или не, това си е наш проблем. Ето Ванга, както казва: виждам цялата земя пуста. Вярва ли го това някой, Господи? Също и Дънов, който казва, че в крайна сметка няма за какво... на друга планета. Не. Ще умре тази планета и ще ни преместят. Не това. Висшите сили на друга планета. Говори се за известно уредяване на човешкия род и контролиране на раждаемостта, според Слава Сиврюкова. Аз съм много за това. Тук много съм говорила в това предаване. Вече има 180 предавания и аз винаги подкрепям, че майката трябва да роди толкова деца, колкото може да отгледа. А не това раждане. Да. И така трябва да бъде, за колкото има за образование, за здравеопазване, не да раждаме и да не можем да осигурим и дори образование. И нещо, което сигурно ще ви заинтригува: Слава Сиврюкова говори след години за намаляване на сексуалния нагон у хората. По-добре. Без какво не е този секс, то вече тече, когато се говори за нещо... Майтап, знаете ли колко много мои приятелки се оплакват, че вече няма секс?
Няма. Къде тръгват феномените? Отидахме, че няма секс. Ама ето те и пророците са го казали. И точно това да е пробото на предаването. Да. И точно това казва Слава Сиврикова. След време мъжът и жената ще се събират заедно само когато искат да има дете. Така трябва да бъде. Подкрепям ги пророците. Не, тук когато говорим, че това намаляли са тези процеси, имам предвид, че сексът трябва да бъде свързан и с любов, с уважение, с доверие между двама партньори, равнопоставеност. В момента, в който единия почне да наделява на другия, тогава изчезва любовта. Само да допълня едно тълкование, много интересно, отново на Слава Сиврикова. Защо дойде спина? Защото прекомерна полова разюзданост, аморалност и това се развива в световен. И ние сме свидетели на това. Тя казва, спинът след време ще изчезне. Но ще бъде заменен от друго още по-тежко заболяване. Аз виждам как хората вървят и падат по улиците. Ванга има подобно предсказание също. Как кожата се свлича от тях на грозни парцали. И ще бъде страдание точно заради изгубения наш морал. Това са високоморални личности. Пророците. Ако не са такива, няма да им се даде свише. Те даже не са правили секс по много дълго време, са отказали от този интимен живот, за им се дава информацията отгоре. Когато имаш липсата на... Да. Защо при някой, според мен, при всички? всички? Дядо Влайчо е абсолютен въздържател. Според мен и Ванга, и Дънов. Не. Ванга си имаше мъж. Не са правили нищо с него. Те са били напълно отчуждени, той много е пиел. И други... Това е било по-късно. Значи това са личните изпитания в личен план. Тя е казвала, че много си го обича, че много добре е започнало всичко. Защото вече идваме за отчуждението, жените обичат, а мъжете не. Той е от Петрич, тя е от село. Той отива специално, за да я вземе. 2 пъти ходи. А той нали преди това бил женен, тя му казал, че се разведе, за да се ожени за нея. Жени се за нея, което е любов. И после нямат дете, осиновяват. Ще ви осиновяват детето. Нещата са по-различни. Пак ще ви поканя. Сигурно ще вървиме към финала на разговора. Да знаете, искам пак да ми гостувате, много неща не казахме. Личната карма на Ванга, личната карма на Слава Сиврикова. Тези, които са напреднали в духовен план от тях, защото не всички имат тези познания, но примерно Леля Слава също има съпруг алкохолик, Ванга има съпруг алкохолик. Но Слава казваше, това е моя карма от предишен живот. Аз трябва да я изкупя и тя го понеси до края. Подобно е било вероятно и при Ванга. Значи, ако някоя жена ни гледа в момента не е много щастлива. Господине, да питам. Ще седи и ще търпи, защото е карма. Няма време, казва църквата за тези господа? Завършваме, имаме секунди за финал, финални думи само. Иване, пак ще ги поканим за църквата, ще говорим финални думи от специално за празниците издадох книгата си Ванга и Петър Дънов като комплект 2 в 1 за феновете на моите книги, защото бързо свършват с голяма промоция, като подарък за тях, без да знам дори, че такъв огромен интерес ще възникне отново за Ванга. Смятам, че вярата може да ни спаси, единението и любовта. Сега един личен морален кодекс на Слава Сиврикова, който е особено актуален и за нашето време. Тя казва, бъдете добри, честни, не лъжете, не крадете. Повторение на Светото Писание. Бъдете по-ниски от тревата и по-тихи от водата. Завършваме. Отдавна ни изтече времето. Много ви благодаря. Финални надписи, колеги. Довиждане до понеделник.